Здравейте! Както знаете, аз съм Дария Димитрова и това започвам нова позиция, не на Майнкрафт. Нещо. На... Руминг принцеса. Да, малко е гана, че с принцеса, но само такава... В смисъл, само с принцеса имаше. Аз преди играех, но се изтрих. Не знам преди колко. Да, за да сме на първо ниво. Да. Защото тя беше на 30 нещо. Да, и малко ми гана, сега ще го изтрих, защото все пак. Да. Дай да започвам, ще трябва да имам време. Първо ниво е много лесно. Да, се ще паднеш, като те гледа как излизаш. Спокойно е, добра слава, да съм някаква... Се паднеш. Ой... Да. Айде. Ако загубя. Пробваш. Абонирайте се за канала ми. Харесайте клиповете ми, които качвам. Въобще харесайте целия. О, ти много браса, бе! Добре, това е сега. Точно на си разговори. Той и аз говоря, ама не се разсейвам. Защо ти не играеш? Ами всяко правя. Да, преди. Ето да говориш. На 30 някой ниво не знаете колко е далеч час. Трябва да вървиш половин час. Сега на трето ли си? Магдалена има да си. Лъхле, бе! Дай, бе! Няма да стане, пак ще играе. Дария! Дори и аз имам така с два пъти. Защо просто си направиш? Да. Дария, стига! Защо просто ще направиш канал, Ще снимаш колко се искаш клипове. Защо ли си направиш канал, не знаеш как? Знам. Ай направи си. Ще трябва да снимаш от моята. Аз не знам как. Ти тук си да говориш, не да играеш. Ти тук си да говориш, а не да играеш. Ти тук си да играеш, не да говориш. Да, аз тук съм да играя, да говоря и да снимам. И ти всяко Ти тук забавляваш зрителите. Какво да ги забавлявам, като ме виждат, бе, ум? Значи да ги забавлявам, като не ги... Казвай някакви вицове. Добре. Има едно училище. Ето е черехом. Моите Запалило се училището и пожарникарите дошли. Почнали да хвърлят белите деца. Дошъл ред на негърчетата, ма като ги хвърляли, пожарникарите не ги хващали. Най-накрая един пожарникар се провикнал. Колко ги хвърляте, те са сгорелите, бе. Ха, много смешно. Това е черен хумор, бе. Не знаете, ако познаете Никела. Да, Тя е мръсна, долна, гадна, копирачка. Да, и вика, че до тук ще наследиш една чака пред блока. Да, смисъл, понеже ние се скарахме с нея, бяхме нещо като приятелки. Ще да се извадя околото заради нея, защото тя ма блъсна и сега имам рана точно като за мен, тя я няма. След ти вика, че в някакъв магазин, отидохме в него. Отидохме в него и я нямаше и там. После викала, че била в училището. Май. Не казва. Каза, че е в някакъв магазин. Ами да, ама след ти нали ти казала, че... Не, каза, че е в някакъв магазин пак. В магазин, колкото я знам какво е. Магазин, който не съществува. Колкото съществува и нейното чихуахо. Колкото я знам колко е тлъста, направо няма да се побере в магазин. На 40 дни, като на 120. Къде един дядка в Лидъла. Нека чакам, колко беше най-високият човек, бях че е до татуи. Ема високия не е дебел. Да, не беле. Високия е 2 метра и нещо. 2 метра 50 няколко, мисля, че беше. Аз съм 1 метър и 50 няколко. И
Аз съм 52. 1 метър 42. Аз съм 52. Хайпе, кога ще ме дадеш един Абе, път? че тук ще спалачо. То може до Добре, 20... да още един черен хумор ще кажа. То може до 20 минути да се снима, ама няма да успее да се качи. Качи. Що ти да смеш, като няма да го качваш, като налачи. Той искам да кажа един черен хумор. Давай де. Значи, едно да стоя на училище, като е прибрал баща му го пита. Ама сам да не е глупост, моля те. И вика, ами запазил съм ти малко в хладилник. Защото я убил. Оле. Видите колко да е. Не, бе, Дария. Много бе, че не е истина, бе. Просто ако беше. Не е смисъл така. Обичаш ли майка с смисъл да, на де. обич, ама той го казва в смисъл на ядене. Той да, вика де. да, защото си мисли, че на обич. И той казва, Аз пък знаех един, ама не помня. Ами казвай структуриране. Не, ти... Не. Кажи кой клас сме. Ма! Стиха бе, той сега ли успя да се олигнеш? Олиг. Трети Г. Вече е късно, не знам, какво е твоето отговори. Кой те кара да му слушаш, бе? Аз не те слушам, просто умириш. Някой вижда ли на сега? Не. Никой не навижда. Тя спиш в тайния дневник, че харесва Антонио. Ти трябва да си харесваш Дарин. Не харесвам Дарин. Ами аз не харесвам Харесвам Антонио. Симон. От Сойона. Ти се издаде! Искам се не от Сойона. Един от нашия клас Симон. Какво има от нашия клас Симон? Добре, ти пък харесваш Кристиан някакъв си. И аз пък знах какъв. И аз... Не, бе! Ти харесваш Джокера, човек. Ти как каза? Харесваш Джокера. Поне никой не те гледа, Богу. Направо. А за твое сведение, на другия клип имам поне 1000 лайка. Никой няма 1000 лайка, бе. Даже и най-известните. Те имат. Имат повече от 1000. 2000. Не, повече. Ами да, ама те не са известни. И аз имам 1000 лайка. Смисъл, не съм Искам казал. да ги видя после, като свърши. Добре. Един клип снимала и то не е на твой. Така че аз разбирам много повече. Ти не знаеш как се качват клипове, а пък Ами че да, защото се правиш на много важна. защото не съм зубър. Какво му е събрането да можеш да качаш клипове? Зубър означава да назубриш някой... Много да зубриш. Може да зубриш някой. Да знаете също, че следващия ми клип може би ще е с предизвикателства. Те, че давайте предизвикателство. Да, ама не на този клип. Значи ще направя едно малко клипче, колко да ви кажа, че ще смисъл... Там да пишете предизвикателствата Казвате на... на площадката. Не. Що? Ще ти покажа едно нещо да играем. Ще покажа едно нещо да играем, бе. О, край спирам го. И мисля, трябва вече да го спирам. И това беше от нас. Харесайте се за канала, абонирайте се по-точно. И... Ай, чао. Тя е просто чао.